Здравейте! Много се радвам, че тази година Нидерландско посолство ще си сътрудничи с Биоселена при организирането на биоконференцията «Да рестартираме системата» на 20 февруари по време на Агра в Пловдив. За първи път ще акцентираме върху биоземеделието от нашето посолство, защото най-после и Нидерландия се обърна към устойчивото земеделие и това е един от приоритетите, така че ще разкажем за политическите тенденции там, по-екологично, по-кръгово земеделие, но също така ще покажем и как е организиран секторът. Там ще имаме представител на тяхната асоциация на биопроизводителите, BioNext, която ще ни каже как е организиран сектора, как се подпомага от държавата, как си помагат самите производители, къде са най-печелившите подсектори в биоземеделието. Ще се обърнем и към търговската страна на този сектор с участието на холандска фирма, която търгува с биопродукти и ще даде една възможност на българските производители за международни пазари. Ще се насочим и към теми, свързани с посадъчния материал, биопосадъчен материал, което винаги е интересно, какви са тенденциите, какви са новите сортове. Това ще е от страна на Нидерландско посолство, но и нямаме търпение да се видим с българските производители и хората, които се занимават с този много модерен и същото време толкова предизвикателен сектор. Така че елате да научите повече!